Но те така ли ми се обадиха? Затова си запитах в час при логопед. Влезте. Добър ден. Добър ден. Моля? Добър ден. Не ви разбрах. Аз ще ви потвърда. Добър ден. Не знам как просто да по-добре да просто не знам. Можете ли да ми изговорите ясно и правилно скороговорката? Петър плете през 3 плета преплита, преплети Петър през 3 плета плета. Ако обичаш. Разбирате те Бога. Браво. Колко е часа? Тъпът по момента е 3 и 25 минути. Колко? 3 и 25 минути. Много тежък случай. Можете ли да изговорите сложните словосъчетания като ждръц, шмлъц и компрошмнк? Браво. Слушам бе. Фанах го натясно. Да. Това като за начало е много добре. Уважаеми зрители, при нас пристигат всякакви случаи. Ето как ние се справяме с много тежките случаи. Главно, вие специално, а вие не, трябва да знаете, че като поставим езика на долната зъбна част, той би трябвало много леко и прецизно да обира горните отплюнчени неща на горното напице. При това ще се получи един ефект на задържане, при който при вас ще се получат много добре нещата. Петър плете през 3 плета плеплита. Плети Петре плета, падна Петър плета. Ами да ти мога така. И без това никой няма да ни разбере. Точно така.